Това е луната. В момента тя е най-голямата в годината и всички пагани празнуват. В момента луната, правят ритуали, извършват ритуални обреди. Влиянието на луната в момента е много силно. За съжаление има облаци, които в момента затъмняват и я засенчват, но пък не е ли точно това красотата? И колко е красиво. Дори да го запечаташ на момента. Красота. Тази луна, която влияе толкова на притегленията и на магията. И толкова влияе на живота на Земята. Дали сме на един пътник на Земята. Опс, чакай, че да фокусирах камерата. Така. Красота. Чакай, че много мърдам. Нашата красива луна. Айде, скри се за тълбицата. Окей.